Васил Илиев беше един човек с по-модерно мислене в престъпния свят. Васил Илиев много по-бързо от много други, сред които беше вожд, осъзнаваше развитието на процесите и че трябва да се спре с бухалките и с грубата престъпност. Каквото било, а от тук нататък да се тръгне и да се търси нов път. Макар и престъпен, но нов път. Ако Васил Илиев беше останал жив, нещата в бандитския свят на организираната престъпност щяха да имат по-друго развитие, по-друг път. По-определените фигури като неговата, като последващите като него ставаха излишни, тъй като напираха други фигури отдолу. Това е един неминуем процес. Илиев в офиса си събираше парите в един гардероб, който беше пълен с парите, видял с очите си. Вас кои играч? С всички, но помагаше на себе си. В Висшето народно събрание, в хотел София тогава, сега е Радисън, там съм виждал чувал с пари. Чувал с пари. Какво се случи с парите от гардероба? Дядковците, хората от сумрака, както го наричам аз, решиха да се Вече тези групировки започнаха вече да финансират не само една партийно-политическа централа. Те финансираха всички партийни централи по време на избори и след изборите. И те се назоваха като Г13. И в последствие те, за да оцелеят, придобиха концентриран вид и се нарекаха Клуб Възраждане. От Г13 се преобразува в Клуб Възраждане. Сложи се начало на официалното управление на мафията. Мафията започна да си има държава. Това, което казаха по-късно западните анализатори.